Добре дошли отново в моя YouTube канал. Днес ще ви отведа на Romania Muscle Fest Pro в Букурещ. Приготвяме се за тренировка. В този шейкър съм сложила верижно разклонени аминокиселини с добавена електролитно бленда, която всъщност ме хидратира по време на тренировка. И много приятен вкус също така има мангото. А за след тренировка имам протеин на Naturalico, една доза. Ще добавя в случая и допълнителна доза глутамин за още по-добро пълноценно възстановяване. Целия яйца с зехтин и лук. Това е пилешко, в случая тук цялото е 400 грама. Отново леко запържено с една супена лъжица зехтин. Оризът ми е под такава форма. Тук съм го смесила с белтъци и се пека нещо като хляб, защото аз не съм фен на яйцата като цяло. Нали, мога да хапна такава форма няколко яйца, но когато трябва да ям голямо количество белтък, го забърквам с оризово брашно. Шофирането в Букурещ не мога да го опиша с думи, то просто трябва да се живее на някакъв кошмар. София е цвете пред този град. Тези огромни кръгови, 4-5 ленти, никаква толерантност на шофьорите, много е стресово, всеки път изпитвам ужас, че трябва да премина от единия край до другия. Но най-накрая ето в хотела сме, отиваме да се настаниме, имаме достатъчно време да починем, да сложим първата боя, за да отидем след това на регистрация. Събличам се за първото боядисване, но няма как да пропусна огледалото и да не попозирам малко. Отиваме да се регистрираме. Мястото се намира на около 10 минути пеша от хотела, където сме отседнали. Добре, че си взех топли дрехи и шапка, защото в Румъния беше много по-студено от България. Още в началото ни посреща медицински екип, записват ни имената, от коя държава сме и ни мерят температурата. Зад мен ще видите разграфени линии, на какво разстояние трябва да сме един от друг. Непрекъснато правиха забележки и следяха за дистанцията. Имаше хора, които се събираха на по-големи групи, но ги разделяха. Следяха също така и за маските. Беше много стриктно всичко. Имаше доста атлети, въпреки ситуацията с COVID. Знаете какво е по света и у нас. Но мина сравнително бързо, за около час, час и малко с чакането и преминаването всичко приключи. Всички атлети бяхме изненадани с подаръци, много готини сакове за фитнес, пълни с малки изненади вътре. След малко ще ви покажа всъщност какво има в тези сакове.
номер 122 съм в категория бикини, клас A. Измерихаме 171,5, както винаги, навсякъде намеря толкова. И много съм изморена, много гладна, обаче първо ще си разгледам ето този сад, който ми подариха на всички атлети. И е пълен с някакви неща, не се не знам какви, защото просто там нямахме време да разглеждаме. И аз нямам търпение да видя. Така, започваме с нещо, това мисля, че е кърп. Да, супер, кърп е във фитнес. Това е тишърт, Wings of Trend, шейкър, супер. Шейкърите винаги са добре дошли вкъщи. Хидратираща напитка, може би по време на тренировка ще пиеме. Какво ще има? Протеинче, вкусна шоколад. Чудесно ще ми дойде след състезанието. Още една напитка, аргинин с други добавени неща. Маска. Задължително, знаете, маските вече са част от живота ни и присъстват навсякъде. Още някаква добавка. Ще видим след малко каква е. И това... А, не, това не е грамотица. Обикновено има някакви грамоти, които дават за участие. Това всъщност е... Ще гледам графика на състезанието, разпечатан за всеки атлет. Яко. Знаеш си програмата, кога да бъдеш на сцената и кога излизаш. И нямам търпение с новия си сак да ходя на фитнес. А сега отивам да ям. Отиваме на закуска. Аз моята закуска си я нося в торбата, в кутиите. Хапвам 2 яйца. Имам и сварено рис, който нося от България. Около 50 грама изяждам от него и малко плодове, ананас и грейпфрут. Малко позинг след закуската в коридора на хотела. След това се оправяме и отиваме до залата, за да видим как протича състезанието, дали всичко върви по план, по график. И срещнах по пътя един нов приятел. Нанасяме и втория слой боя. През това време, докато изсъхва, аз се гримирам и се оправям косата. Имам и достатъчно време да легна и да почина. И ето, че дойде времето да сложим банския, да се облечем, да вземем багажа и да тръгнем към залата, където се провежда състезанието цял ден. Ние излизаме в 7 часа вечерта. Gives me light and it just gives me so much positive energy and I'm just ready.
естествено малко пъмпинг преди сцената. Пъмпру. И закуската за шампиони. След закуската отиваме да оправим багажа, но не тръгваме веднага към България. Плануваме една разходка в близкия парк. Едно наистина много красиво и прекрасно място. Там всъщност ми беше и първото международно състезание миналата година. Много хубави спомени имам, прекрасни мигове живях тогава. Сега ще си ги припомня, минавайки оттам. Ще ходим и до Hard Rock Cafe, да хапнем нещо вкусно и да се насладим на слънчева Букурещ. Хора, вижте какво ще ям. Един страхотен чизкейк и млечен шейк. Красота! Благодаря, че бяхте с мен. Надявам се да ви е харесало моето видео с моя дебют в NPC. Скоро очаквайте нови видеа, затова се абонирайте за канала ми Йоана Жилкова Фит, за да не пропускате абсолютно нищо. До скоро!